Един обектив за всичко? Да, това е възможно. С новото бижу на Sony 2870 на постоянна бленда 2. Обективът е изключително впечатляващ, предлагащ качества на прайм обективите в зум тяло. Ако бюджетът и физическата издържливост не са проблем за вас, то тогава много ще ви хареса. Изключително гъвкав и може да се използва в много ситуации, както за видео, така и за снимки. Това го прави перфектният Run and Gun обектив. И нека поговорим за неговите плюсове и минуси. И първият е изключителната острота при максимално отворена бленда. Бърз и задържа до 120 фрейма в секунда. Ако имате такава камера, ако не, успех. Като мисля, че за момента това са само A9 III и A1.2. Букето, което предлага, е меко и приятно и отлепя обекта от фона просто чудесно. И нещо, което ми направи изключително впечатление при видеото, е минималният фокус бритинг. Дори и без да ползвате асистента, той е сведен до минимум. Ето и някои минуси и ограничения, както при 50-150 теглото. Страхотен обектив, но 918 грама не е малко, особено ако го носите цял ден на ръце. Макар и много добре балансиран, близо килограм си е доста. И ето още един минус, както при повечето обективи на Sony, няма включена оптична стабилизация в него. Разчита само това в тялото. Друг минус, който пак е сходен на този при 50-150, е резбата на филтър 86 И последният минус, който мисля, че не е никак малък, е цената. Мисля, че обектива наистина оправдава тази цена, ако просто искате един обектив за Run and Gun, слагате на камерата, тръгвате и отивате и снимате. Тъй като покрива много величини, може да се използва в доста сфери и реално един по-тежък обектив може да замени други 3 във вашата раница. Така че бих казал, заслужава си. И като заключение бих завършил само с едно. Един обектив за всичко. 2870. Това бижу може да го тествате, като го наемете от Anamorph Studio.